Добър вечер, скъпи зрители, това е Лосо и ще предам тази вечершния Game Over. Тази вечер, трети поред, тази вечер звездата ще е Леталис, който всички ние обичаме и обожествяваме. Той ще бъде в долния ляв ъгъл с червен терен. Първият му опонент ще е Драшко, човекът, който драшка, който е зерк в горният десен ъгъл. Така, картата е Match Point, една от новите Pro League карти. Гледал съм една-две игри на нея, не знам почти нищо. На баш, че играчите знаят много по-малко и от мене. Ще видим какви стратегии ще изберат. Нямаме някакъв прокси чиз за момента от Леталис, нито някакъв много бърз пул от Зерга. Да се скарам малко на непослушните спектатори. Така, очевидно Зерга ще направи 12 хетчери, което е безкрайно нормално. Леталис и той играе нормално. Няма газ, няма да е на бързо фактори. Тази дрона доста ненужно забави бараката и продължава да го прави, без никаква причина, но няма проблем, тук просто се забавляваме. Зерга направи още две дрони преди изпълним пула, който ще бъде тук, точно така. Това означава, че ще има малко по-добра икономика. Може да си го позволи, тъй като скаутне, че Леталис не е на никакъв ръш с деветата си дрон, предполагам. Изглежда, че Леталис все пак ще е на фактори. Така, газ за Зерга. Това означава, че вероятно ще играе на две хетчерите, след това леер, след това муталиски или лъркари. Освен ако не е взимал уроци от Джим Рейнър и пусне Hydralisk ден много скоро, но се надяваме, че няма да има подобно нещо. Така, трето хетчери. Малко странно, но няма проблем. Какво виждаме тук? Proxy Engineering Bay от страна на Леталис и не направи фактори. Тази бърза газ беше просто заблуда явно. Много интересно защо се направи Engineering Bay тук, след като явно ще е на апгрейд. Даже планът му да беше да го лифне и да скаутне Зерга. Трябваше да го сложи тук някъде. Но явно просто Леталис вкарва нови стратегии, прокси апгрейди. Няма лошо, хубаво да се импровизира. Все още има едно SCV на газ. Тук сигурно ще има академия в скоро време. Зерга е направил 8 линга. Това не е заплашително. Да, прокси апгрейд. Няма лошо. Ето го и академито. Все още едно SCV на газ. Може би ще видим даже трета барака. Така, Зерга почва да се окулва. С или без причина. Hydralisk ден.
сравнително късно в този газ. Това означава, че ще е на лъркари. Може би лъркър дроп или нещо такова. Но по-добре да не, защото това ще разплаче коментатора. Леталис си цъка. Все едно е на нормален билд с две бараки в началото, само дето всичко му е малко по-бавно, за сметка на малко повече марини и прокси апгрейда. Виждаме втора шумка. Не знам дали това е най-доброто разположение, обаче както и да е. Queen's Nest. Това вече е доста странно. Няма една хидра или лъркър или спайр или каквото и да е било. Има една хидра, извинявам се. Не се е опитал да хване трета база, но ще играе на бърз хайв. Queens може би. Може би прави дроп. Ще му дропне 36 линга. Ще му наточи команд център и ще го инфесне с Queen. Но това би било доста про стратегия. Не очакваме тук. Все пак ще е хайв. Така Леталис изчака 5 медика, след което излезна, но по подразбиране доста късно. Вече има лъркари. Този експанд не съм особено сигурен как работи. Доста ме тъмен монитор, не мога да видя. Може би е само с една рампа. Това би означава, че е доста лесен за пази с лъркари. Спайр. Виждаме, че този зерк е от хората, които използват специалната макро стратегия, чакане на 3 лави на всяко хедже и тогава да правят юнити. Спестява APM. Можете да го ползвате за много други неща. Така, виждаме, че прокси апгрейда вече е готов. Важно е да се отбележи, че е прокси. Леталис чак сега прави фактори. Има 4 бараки. Направя си команд центъра. Пуснал е втори прокси апгрейд, разбира се.